Аз съм колега на Кирил от около 3 месеца. Работим много често заедно на един бар. Първото нещо, първото впечатление, което ми направи, когато дойде, бях малко притеснен за това как ще работим и как ще комуникираме. Но с още с идването си, той дойде при мен с менюто и ми показа абсолютно всяко пите, как да му го показвам, което ми отне около 2 дена, за да ги запомня всичките. И така лека по лека започна да ми обяснява и останалите жестове, с които можем да разговаряме извън работата. И работата с него е лесна и приятна, не както очаквах, трудна. Първите ми впечатления за Кирил бяха, че работи доста усърдно. Дори в моментите, в които на пара няма работа, тези моменти са рядкост като цяло. Той си намира работа, с която улеснява работния процес след това. Когато нямаме работа, той почиства, помага ни с зареждането. А как общува с чуващите клиенти? Ами, колкото виждам, той чете устните на хората и комуникацията му с тях е лесна. Когато те се опитват, когато си поръчват нещо, те му показват в менюто какво желаят. Когато все пак има проблеми с разбирането, ние се опитваме да му помогнем. Още в началото, когато започнах да работя с него, исках да се науча на част от знаците, за да работим и да комуникираме по-добре извън работа. Той доста добре ми ги показа и обясни. За около 2-3 дни научих така набор от знаци, който ни позволява да комуникираме нормално. И когато има трудности в разбирането между него и туристите, се опитвам да му помогна, доколкото мога.